сега с... Чакай сега рамените. Ножа къде си? Там на чешмата. Чакай, носа ще го правим. А очи? И очите наденеш. Да не са големи. Не, По-малки. това е голям. Ето, това е по-малко. Аз го правя от 13 години. Моята майка, Бог да я прости, тя ме учеше много на такива. Аз съм 31 година, да, 92 години съм. Починал съм 93. Ама още се държа, де. Гледа два двора. Гледа два Гледа двора, кокошки. лозе, доле, всичко. Ама хла бехме много деца. 20-30 деца. И поп правихме едно момче, нали, така то, и деца се събирахме, и ца варише майка ми, и отивахме и го слагахме в пороя, го закопаехме, и до вечерта почваше дъжд. И сега минава 2-3 седмици, пак майка ми, айде събирай децата и почва да направиш пак това. Ходихме по един порой там на чешмата, взимахме глина, ама сега аз имам бура там. По кое време на годината го правите? По това време го правим, защото нали, ето сега дъждаш и почвахме от юни месец, юли го правихме до август месец. Август не даваха вече, защото да не вали много, защото ще има градушка. Така ни казваха майки ни, баби ни, че в август месец няма да правите, тогава има градушка, па сега градушки всеки божи ден. Като няма дъжд, айде майка, айде правете с Германа, айде викай децата. И ние викахме децата и аз почвах да го правя, те ми помагаха. Основните участници в обреда. Кой? Бабата, която прави. Германа, после жената, която го пуска. Тя ще пуска. във Тя всяка водата, година. погребението, Аз съм починала нали? тук. Имаме 10 И години. използваме момиченцата от 10 години пеперудата, да го правят, за да може могат да го оплачат. Нали, като го погребаш, трябва да го оплача някой. Три купчета. Че имам. Чакай, пупаше. Ало, аз съм тук при Бабацека, значи Веселин ще дойде първо при вас там. И аз къде да го очакам да мина с него за всички улици. Така, готов е вече. Ама аз нямам телефона, аз говорих с... Ето, предавам на приятели, на приятелки и на всичките. Какво? Това е най-хубаво. Нека, ето Мила, тя 4 години вече е Мила тая година вече. Ей, да дойдете, да ви уча, не знаеш, живота ми е възрастна жена, не знаеш какво.